Резултатите са готови. Чакай малко. Виж натоварването тук и тук. Много е голямо. Трябва да се изчисли абсолютно точно. Да. Да, но като си имам предвид обема на материала. Вярно. Чакай малко. Да, Мило. Ало, чуваш ли ме? Трябва да се видим. Кога? Сега ли? Да, веднага. Не мога, имам много работа в офиса. Какво, има ли нещо? След 10 минути ще бъда в офиса ти. Николай, Да. отивай да обядваш. Не е ли 12 без 10? Да. Жена ми ще дойде, трябва да поговорим. Отивай. Добре. Здрасти, Мило. Ей! Какво има? Яра? Знам, че си ми изневерил. Какво? Какво каза? Много добре ме чу. Какви са тези глупости? Как така съм ти изневерил? Слушай, ако не ми кажеш истината веднага, сега, повече никога няма да ме видиш. Какво ти става, бе, Мило? Не ми викай Мило, искам истината веднага. Каква истина искаш? Не съм ти изневерил. Каква истина искаш? Кажи ми. Добре тогава. С Богом. Вяра, Пусни ме, бе! Спри се, Вяра. Пусни ме, бе! Не Вяра, така, спри, успокой се, Вяра. Отвори вратата. Вяра, спри, успокой се, ще ти кажа всичко, успокой се. Само се успокой. Всичко ще ти кажа. Седни. Миналия месец, когато бяхме в командировка с Николай, излязохме в един бар и пинахме малко, видях едно момиче. Вяра, обичам те, Вяра. Съжалявам. Не, Вяра, спри. Стига. Бременна съм. Съжалявам. Вяра, наистина съжалявам. Млъкни! Не, моля ти, слушай ме. Не, ти ще ме изслушаш. От 3 години съм само с теб и не съм поглеждала друг. Сутринта си направих тест за бременност. После отидох в болницата, за да си направя изследвания, за да съм сигурна преди да ти кажа. Доктора ми каза, че съм болна от спин.